Днес на гости ни е Криси Отергенат, с която ще направим много, много, много добър анализ на сезона и на нейното участие. Добре дошла, Криси. Здравейте, много ви благодаря за поканата и много се радвам, че ви гостувам. И, и ние много, много, много се радваме. Ще ни разкажеш ли откъде идва прякорат Криси Горджас, защото ние те бяхме прекрасали на Криси Фит. И Криси Фит ми харесва, признавам си, също мога да го използвам и него, но Горджас си го измислих сама. И а, то ми беше първо като псевдоним относно гримьорството. Нали, относно грима, с който се занимавам. И оттам вече си го приех като мой псевдоним и в Инстаграм се пиша така и хората вече ме познават по този начин. Със сигурност звучи и за Ергена звучи перфектно за идеално напасното по образ. Да, всичко. различно звучи, със сигурност. То, всъщност, като се замисля, дали нямаше и Зори Горджас или се бъркам. Не, не, това беше Зори Джима, а тя го беше направила. Зори Джи си е Зори Джи. Аз съм Криси Горджас. Ти налагаш, ти налагаш страна, вече другите по тебе. Да, така е. <laughs> така. Прия е. продължим Изключително интересният подкаст с Криси, с нашите партньори от InvestCoop, които са най-голямата платформа за финансово обучение в България. И в момента можете да се възползвате от един такъв напълно безплатен курс за лични финанси. За това ще ви оставим линк долу в описанието, както и на книгата им за криптовалути. Възползвайте се от InvestCoop. Обогатете вашата култура, знания и се научете как изказвате пасивен доход дори с нисък капитал. Криси, откъде дойде идеята да се запишеш за Ергенът? Ами, първо, аз никъде не съм го казвала това нещо, между другото, майка ми е огромен фен на шоуто. За разлика от мен, примерно, аз първи сезон изобщо не съм го гледала. Започнах да гледам втори и то не толкова сериозно. Докато майка ми от първи сезон, втори, всичко следи, но аз, когато се записах на кастинг, не и казах. След като ми одобриха и тя моля, Записала си се в най-любимото ми шоу. Добре, и аз сега как ще го гледам? Вече няма да е същото. Казах, съжалявам, покана съм на кастинг. И като ме одобриха, беше много щастлива и претеснена в същото време, но. Направи ли щастлива беше? в момента с цялото участие? Да, ли е, да на какво много, много се радва и със сигурност аз отидах с цел да преживея нещо ново. Приключението на живота си, Бил го нарекла, това няма как да ми се случи. Да бъда в затворена среда, с толкова много жени, конкуренция за един мъж, не съм се надявала да срещна любовта, защото това трябва да си доста наивен и да си вярваш прекалено много. Отидах да изпитам емоцията, така да го нарекла. Е, така, надяваш ли се, поне мъничко, евентуално, че може пак да стане нещо? Не! Ти си реалист. Влезна си предобедена да. направо. Аз съм си реалиста и другото, което е, аз съм по принцип доста студент човек и наистина много трудно допускам някой до себе си. Аз и знаех, че щом съм така в реалния живот, няма как да съм по-различна в това реалити. О, да! О, да! Ауто Март се задава. Ако случайно сте забравили за нашите партньори и за вашата възможност да имате една прекрасна кола, несравнима с другите. Гарантирано качество, гарантирани оттъпкани пътища, кола проверена от застраховател, доверете се на Automart, пишете им, те ще се отзоват. Най-хубавото е, че имат сайт, можете да влезнете, да разгледате дори фейсбук страница, така че изберете вашия модел и не се колебайте. Тотално каза абсолютно всичко, само единствено забравяйте, че колите са в нос от щатите, от Канада, най-доброто, най-доброто, автомарт. Добре, в такъв случай. Uh, играеш ли игра по някак стратегически okay. или, щом казваш всъщност, uh, че дори mm, малко да. не си се надявала за, da. да се влюбиш, това ми изглежда като стратегия по някакъв начин. Разбира се, аз си влязох с стратегия, анализирах от начало първия месец, горе-долу, исках да видя къде се намирам, момичетата как реагират под напрежение, коя с коя е близка дали има хора, които също играят стратегически, дали има хора, които са прекалено наивни, какво ми питат на синхрони и така нататък. И вече, за да мога да преценя аз къде се намирам в цялата картинка, отделно да преценя дали Алек пък в крайна сметка има някакви емоции към мен, чувства, отделно да видя дали нещо се пробуди в мен, това не го видях. Затова след един месец стратегията ми тотално се преобърна и всички видяхте какво да. се сътворих. Ние ще да. стигнем и до там, кои са били стратези да. във в формата Освен теб. Пролича си как наистина след първия месец вече ти стана по-активна с по-различен подход дори към другите участнички. Да. А, тогава ли вече реши какво искаш да бъде да опозна се и се отпусна или предварително беше запозната какво е в Ергена? Честно да ви кажа, това, което аз забелязах е, че понеже когато вече ме одобриха, аз прегледах все пак сезоните отново, отгоре-отгоре, мисля, че преди фокуса е бил главно върху любовта. Поне това, което аз виждам, разбира се, пак е имало и интриги. Нещо за да е успешно, то би трябвало винаги да има интрига. Ако всичко е цветя и рози, няма да има абсолютно никакъв интерес и коментари. Така е, просто тази година е на Следващото Но ниво. тази година това, което аз забелязах е, че се търси този брадърски ефект, ако мога да го нарека по точно този така. начин. Да, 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 и ние точно така. Да, по този начин го виждам, това го осъзнах и си казах, добре, щом това е начинът, аз пък съм отишла да стигна колкото се може по-напред и ще направя нужното. Кристина, си направо, като те слушам, като почнеш да говориш и ми е супер интересно и някакси е така, тонът и интонацията ти много, много са ми приятни и много... Аз съм казвала даже не веднъж тук в подкаста, че ти си ми някакси като разказвач. Като... Е, благодаря но... много. Но ти реално да, си разказвачът на сезоната. Имаше много добри си много, хори, си хори, много добри пропонения. Имаше, да. Благодаря. Това дължи ли се на това нещо, че си по-запозната, може би, или си поглеждала отстрани какъв е сюжета, цялостно кой какво се случва? Да. Аз винаги поглеждах от страни, и между другото, аз много беше странно, защото не можах много дълъг период от време да се почувствам като участник. Защото гледах всичко от сценаристка гледна точка всъщност. И ми беше много трудно, и даже много хора ме определиха като коментатора. Примерно, нещо се случи, аз го коментирам и го описвам се, едно го в моят си сценарий като действие. Примерно, сега ей да си кой герой, примерно отиде, наклони главата на Алек, сипа му вино, нали? <съправда> Точно като имаш и срещи на диванчетата, си спомням, как гледаш <съправда> и описваш всичко, те някой <съправда> не искам да Именно, слушам. именно аз не можех да избягам от това нещо и гледах на целият формат, като един сценарий, който се опитвах да анализирам и си правих моите си коментари. А професионално изкривяване. Да, аз отначало не можах да се почувствам като участник. А доволна ли си от а, как се разви сценария и всичко, дали по план или не, цялото Ами, то е много трудно да прецениш дали нещо се е развило по план със сигурност ако бях от тези герои, които можеха да се представят в по-позитивна гледна точка и да продължават напред и да имат отношения с Алек, със сигурност бил го направила, но всички ходове, които съм предприела, бяха нужни, за да стигна максимално напред. Бих намалила агресията, ако ме питате, наистина. Но така съм го почувствала, така съм направила и не съжалявам за нищо. Сега като го гледаш, това ли са мислите? Просто леко да. би променила нещо, може да би леко да. по-емоционално. Да, с пълно време се усещам как наистина съм си в моята си роля и просто прекалявам. Но приех много при сърце всичко. Е момент в който се беше скарала с някого, сега не мога точно да се сете с кого беше, но ми беше направо много добро впечатление, че отиде и му се извини пред всички. Е, това е много хубаво. Да. Ама не мога да се сетя наистина за кой беше. Беше случаят, когато застанах на страната на Габриела. А, Йоана и Надя а, я да, бяха а, да. нападнали, че един вид лъже, че има нали, някой в реалния живот и така нататък. А, да, наистина, когато усетих, че те са прави, реално те са казвали mm. истина, защото аз ги набедих, че те лъжат един вид. А, аз съм наистина справедлив човек и истински го почувствах. Не е било премислено и замислено и исках да се извиня. Браво, браво, да. за което! Към коя групичка се чувстваше, че принадлежиш най-много, защото най-малко пъти с, с едните се караше да. и с другите. <съква> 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 кое според теб накрая най-така, или кое ти остава най-добър спомен като участие си там, с което е било най-благоприятно? Моята си групичка, те винаги са били Надежда, Криси и Милена. <съква> Това са моите хора. Вече в реалния живот си общувам и с Маша и с Вики но там се чувствах най-комфортно с тях. Иначе вече за самата ми социална игра вътре и отношенията ми между момичетата, на мен ми беше много важно да видя къде мога да се впиша за дадена конкретна ситуация. Примерно, аз съм била срещу Валерия, виждам още кои други са срещу Валерия. Може в този случай аз да не съм харесвала Йоана и Надя, но общия враг събира. И за да може ние да се изпълним нашата цел, аз се събирам с тях, пренебрегвам моето его, за да може крайната цел да, да бъде, бъде постигната. Колко беше постигната не е ясно, но целта е важна, със сигурност. С мен е са много често враговете? Поне на нас така ни направи впечатление. Ото там, ден с ден не си проличат. Днес един ще ти е враг, утре ще се събереш с него пък, защото вече имате ваш си общ враг. Много интересно. Ти наистина много гледаш на играта стратегически между другото. Идеална си да. за други реалити. Та мислила ли си за нещо такова, харесва ли ти тая реалити среда? Ако нямам хонорар изобщо да не ме викат. Не би го изживяла пак на нещо, Не, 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 със сигурност. Никъде. Не, това да отида отново в затворена на среда, без абсолютно никаква комуникация с външния свят. Моето семейство, роднини, целият стрес, който преживях върху организма си, в никакъв случай със сигурност. А на теб как ти повлиява този стрес върху организма? Мисля, че килограми си била качила. Да, освен, че кач... аз качих 9 килограма. Мале, това е вътре обаче или след последствие? Вътре. От 46 кг, аз излязох 55 килограма. Както се вижда, още не мога да си върна килограмите. Това е защото, когато се прибрах, аз се върнах към тренировки, си режим, но после, преди два месеца ми откриха киста на левия яйчник, а, тя започна да се развива много бързо и така. Тумурмаркерите ми бяха много завишени също. До 30%, 30% или 30% стойност беше. Единият ми тумор маркер беше 417% показателя, който бях при един от най-добрите доценти и той ми каза, че няма как да се размина от операция. Даже този месец трябваше да ме оперират, но за щастие се пукна и сега постоянно ще имам прегледи. Два месеца не можех никакъв спорт да практикувам. Ужас, това е вероятно е в последствие на ергената и на нездравословния да, начин. Да, аз никога съм нямала здравословни проблеми. Друго реалити, дига ли ти интереса така, дори да го гледаш, дали да участваш? Ами аз съм много голям фен на игри на волята а, и аз съм ви гледала. А, много срятува, и това е моето любимо реалити всъщност, но не бих отишла там, не бих отишла в Survivor, а, и не бих отишла в което и да е друго реалити, вече без хонорар. Да. Знаеш си вече цената. Един О, път да, си го да, изживява. знам и какво е преживяването, а не бих се подложила отново на това и да жертвам здравето си, защото за мен това е най-важното. А, излезе и друго клипче, че е в X-Factor, нещо е такова. Преди да. много години явно да. е било. Тогава а, това ли ти е била първата изява в реалити? Да. Това аз... ми беше първата изява. Със сигурност бях едно дете. На 21 ли беше? А, да, мисля. Нещо е такова, да. Да, мисля. Бях на 21 и аз цял живот наистина до тогава имах за цел да бъда певица. Аз съм от музикално семейство. И спортно, и музикално. И имах за цел наистина да се развивам в тази насока. И хората това, което не можаха да разберат, е, че аз наистина мога да пея. Въпреки, и все още мога, въпреки, че не съм пяла от 7 години. Но това се търсеше. Някак си на предишните си кастинги аз отивах с силови песни. Наистина. Пе... пела съм българска естрада, английски песни, но доста по-силови. Самият ми глас е такъв и на това съм наблягала като техника с моите вокални педагози. Никога не съм пяла рап парчета. Отделно хората, както видяха, не мога и да танцувам. И в Ергена се видя, и на сиртакето. А, yes. Не знам защо реших да. Това беше вълната, това се търсеше. И аз реших да изневеря на себе си, да престана нещо, което не съм, естествено. Ми изигра лоша шега. А, аз а, сега го гледах, след като излезе. Тогава е било явно много давна или дори да съм го гледал, mm -hmm. не си спомням, но ти спомена, че си се явявала няколко пъти. Да, именно. И имало ли е случай така да, да стигнеш по-напред някъде? Не, nee, нямаше, нямаше. Добре. А, знаеш какво исках да те питам? Няколко пъти ми прави впечатление, сега като говориш, че се имаш някакъв диалект, да не си живяла в чужбина. Не, nee, не съм, наистина. Не си? Не, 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 не съм. <сък> <сък> Може би от. Не, не съм, съм, но имам за цел. Така ли къде искаш да. да живееш? Ами, мисля живот и здраве, всичко, нали да се нареди по план, живота наистина много непредсказуем но в Лондон. Има много роднини там. Там искаш да се развиеш със сценария ли? Да. И да живея там. Живот и здраве, ако нещата ми се наредят, имам много роднини там, имам къде да отседна от начало и да ми помогнат. Да нам пожелаваме ти го. Разкажи ни Благодарим. за сценаристки ти. Даже не знам как да го нарека, то си е професия, нали, ти го практикуваш. Да. Разкажи ни повече. Искаш а, филм да, да. създадеш твой. Искам да създам а, свой собствен филм, и то не е само един, всеки тръгва от някъде, но със сигурност искам да се занимавам с това през целия си живот. И благодарение на сценариите, всъщност аз разбрах, че музиката изобщо не ми е била такава страст. Тя yeah. просто е била фикс идея. Не съм изгаряла за това нещо. Не е било нещото, което е трябвало да преследвам. Това са сценариите. Е там вече плувам в свои води и обожавам да го върша. И хората така и не разбраха всъщност аз колко много обучения съм имала. И то чуждестранни за тази професия, не можеш да седнеш и да пишеш сценарий просто така. Има си изключително много специфики. Трябва да знаеш стила на писане. Има си дадени формули, по които трябва да пишеш. Програми, с които трябва да работиш. Трябва да знаеш как да бъде създаден самия конфликт. Понякога конфликта може да е дадена ситуация, може да е герой. Отделно ти не трябва да мислиш като себе си, когато го пишеш, а да се сложиш в обувките на Дадения герой са самия персонаж, който ти си му изградил и това как може да ти помогне за историята. Адски много неща са. И след като преминах през тези обучения, бяха над две години, започнах да пиша един примерен сценарий, просто да практикувам знанията. След това започнах другия, сега, <към> който ще се боря вече да реализирам. И така. Това какъв стил или жанр, как се нарича това нещо? По какъв начин ги пише тези неща? Да, ами примерно на мен ми идва конкретна идея. Оттам това е едно изречение, което се получава, ти трябва да го разгърнеш. Правиш си като план с дадени точки които искаш да засегнеш по време на сценария, за да знаеш какво да следваш. И вече оттам се определя самият жанр и кое би било най-добре като развитие за действие, според това, което искаш да постигнеш като послание. А, моите са стил фантастика, със сигурност, а, може би и драма. Делес. Но има и други вплетени. Звучи интересно между другото, а като, като сценарист и като човек, който пише сценарии, това успяваше е ли по някакъв начин да ти помогне вътре в Ергенът? Да, много ми помагаше, но в същото време ми пречеше, наистина, от, от самото начало аз не се виждах като участник. Защо? Защо ти Про, прече? Просто не може. Защото стоя, наблюдавам, правя си сценариите в моята си глава, анализирам, това много ми помогна. Но мина един период от време, докато реша най-накрая, добре, вкарай се и ти в сюжетна линия, създай нещо, нали, не го пишеш сега ти, но помогна ми много. То все пак си зависима малко или много от другите очака, то вътре са много хора, много действия, много случки. Много, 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 много хора и особено вече когато мина един месец си казах, ето бройката намалява, куршумите ги отнесоха по-активните, които почна тогава се изявяваха. Да взимаш повече изяви. Да. Като мина, мисля, че един месец, дори дали тогава не беше първият скандал нещо с Йоанна и Надя, Не съм сигурен с това. Да, с тях стартирах и исках да е нещо по-лекичко, за да може така постепенно моят персонаж да се изгради, не можеше от толкова тик човек да вляза толкова рязко. Трябваше да има малко градация. Ама какъв беше точно скандал, аз единственото, което се спомням в момента, е как Миленка нещо обясняваше, о, о, Това беше агресия си. Въз... Ти... Ама тихо поете с тази агресия. Това вече беше много импулсивно. Това вече въобще не си беше премислено. А, просто наистина вече толкова се бях живяла. И просто когато Милена каза за агресия, то не е било насочено към Милена. Аз я обичам. Тя ме е и приятелка и в реалния да, живот. Да, то е ясно, че не е. Просто беше просто много забавно. Просто така ми дойде, станах, хвърлих възглавницата, направих си моята си походка на Конор Макгрегър. Не знам как <сък> да определя. <сък> И, и, така. Да, Та походка изрепетирана ли е и тя така да влезне в образа? О, тя е много естествена. Когато се ядосам, между другото, тая походка просто се появява и аз не знам откъде идва тая походка. Не я контролирам. А на, за какво беше този скандал с Йоана и Надя точно тогава? Първия. Или той, ти не да си спомняш? Ми той беше просто, като им казвах да спрат да намесват личния живот на хората. Че не ме интересува реално тя дали е с приятел. Аз, а, ако да, Алек да, е преценил, аз да. ще си тръгна, заради това, че не ме харесва и така. Дойма доза, истина факт, факт ли, че ти си изгледаш да. твоето? Да, ами аз смятам, че наистина дори някой да е бил обвързан вътре, вече те си знаят, но дори да са били обвързани, ако Алек е решил да предпочете тях, видяла примерно дадени качества, аз какво мога да направя? Дори да се опитам да ги разоблича, ако той няма чувства към мен и не иска да ме задържи, дали обвързана или не, това говори само по себе си. Ние вътре чухме ли те, да говориш за симпатия или нещо, нали, влюбване твърде силно звучи? Имаше Въпреки, ли го това нещо? че по едно време започнах да го говоря. А, така ли Ние? Чекал, че е да. за това. Кога горо се покриха, се проявиха такива или поне го говореше симпатии, чувства, интерес. То може и това да е Пократо било стратегия. около топ 13, 12... А, по-към края вече си да, решил. че... по-към края. Особено след като ми мина вечерята с него, която бях спечелила. Да. Ами за мен беше много важно наистина. Първо, ти там има го и то ти малко си объркан. А, ти примерно вече чувстваш привързаност. Той ти е целият свят и е много лесно ти да се изложиш, че може да имаш чувства. Особено като излязох, осъзнах, че въобще не ги е имало. Но и там беше много важно за мен това да се говори. Но си имала поне някакъв момент, в който си мислила, че имаш чувство. Увъртяла да. се се малко. Имаше го наистина, имаше го, защото той е единствения ни близък човек там. Не са ти близки момичетата, те са ти конкуренция, близкият ти човек е Алек. Барбарал Жонсто, успяха по него да те по този начин, значи да. че той си върши. А, а и той е точно мой тип мъж. Така аз на външен вид много харесвам малек. Аз винаги си харесвам синьоки мъже или с а, руса коса. Точно мой тип е. Висок. Значи <сълзвър> да не те питаме. Ние винаги питаме всички други участници за предните Да, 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 да. Това е моят. Номер едно. Да. Сигурна си, че Номер това е твоя сезон. На място се чувстваш. Всичко е било по план. Да. <сълзвър> <съ той е най-красив мен от всички Евгени. А другите двама, как би ги номерирала? На последно място Евгени. Не мой тип изобщо. И после вече е... А... Виктор. Как се казва? Виктор, Виктор. Да, Виктор. И разбира се, на първо място Алек. Виктор, Виктор, Виктор... го слагаш на второ място, защото е здрав ли и тренира. Е, Виктор е много красив мъж. Със сигурност, да. Но Алек води в класацията. Аз по принцип очаквах повечето жени да изберат, да, да степенуват Виктор, да е на първо място. Обаче, конкретно от вашия сезон, всички идват и казват Алек. Явно всички. Поне са си Алек на място. е точно мой тип мъж, наистина. Визуално. Да, доволни са и всички момичета вътре. Да, да, да. За срещата Много. ти. С хубав спомен ли оставаш? Да, с а, вечерята. Да, да. да То, реално, трябва, ние си мислихме, че <същ> да да много си среща, но да. то беше само вечеря, нали? Да, така? то беше само вечеря, но те ядски много изрязоха, защото явно това няма как да се покрие с образа вече, който имах изграден и в последствие, който го и доразвих. А, не, първата ни целувка всъщност беше там, <същ> на вечерята. Отделно ние имахме дует с него, пяхме на каризма, минаваш през мен, дуета го няма, няма е целувката буквално се излъчи някое друго изречение и всичко приключи. Да, по-лека да. среща се едно. И, аз не знаех, и вече циловка. след това на едночасовия регламент ни беше втората целувка. Когато малко си го нападнах. <съща> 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 да. А ти, че, пред, докато сме още на срещата, ти ако не се лъжа, мисля, че я е спечели в играта с като монополи, дето едно от Да, не се сърди човечета Да, да. А как успя там? Късмет ли имаше? Чист късмет. То там няма как да имаш стратегия. Да, то Чист реално късмет. те могат да те върнат. Да, от там както да. Надя върна Силви и стана големия скандал. Чист късмет си беше. Аз там нямам абсолютно никаква заслуга. Просто някой стига до някъде, връща тя. Изкарала съм късмет да съм точно на тази позиция. И Киара, между другото, е много обективна. Защото аз бях изкарала Виктория, вкарах кияра. Ага. И те това не го излъчиха, но Киара имаше избор. Да избере точно на финала, преди да хвърлим зарчето. Коя да върне? Мен? Да се размени по-точно. С мен или с Милена? И това ще да реши срещата, защото ще ще да спечели Милена. Но Киара каза, това няма как да се случи, Криси ме вкара в играта, така че Миленка, съжалявам, разменям се с теб. И веднага след това беше моят ред да хвърля зарчето и аз победих. Е, -е браво на Киара! Да, скияра много я уважавам. Наистина, тя е много добро момиче, много чест човек, много обективна. Помни, когато направиш нещо добро за нея и след това ти го връща. За. Да. Аз чак да я питам точно от тогава дойде скандала между Силви и Надя. А ти защо и къд, mm -hmm. от къде се намеси в скандала, че стана и ти главно действащо лице там? Възползва се? Възползвах се. Но, а, но мога да кажа, че думите ми са на 100% истина. Това, че съм си преекспонирала реакциите, че съм ставала до Силви, че съм я провокирала, че съм повишавала тон, това е факт. Но абсолютно всичко е истина. Репликите на Силви, агресивният подход, държа се много странно. Примерно, ако някой е изнервен, добре, ще кажеш нещо под ефект. Веднъж, два пъти, три пъти, четири пъти. Тя не спираше часове наред. Как да го тълкувам това нещо? А сега в... има ли някакъв начин да сте си оправили отношенията или изобщо никаква комуникация? Изключително безразлична ме. Не искам да я виждам в личния си живот. Не искам да имам комуникация с нея. Не ме интересува как е. Да се оправя. Работата тук е сериозна. Да е, само с тях, мисля, че масово да, повече. Да, да е жива стъл. и здрава, просто да не влизаме в комуникация, защото няма нужда. Да, нека а -а, ще оставим темата. Това с. Още докато сме на темата, това с ножовете си беше изцяло по твоята стратегия, не? Е, разбира се. То <сълзи> си <сълзи> личеше тук вече си личеше. Аз не съм си мислила, че силви ще вземе ножовете, че ще наръга някой, или да. който както иска да си го тълкува. Просто това много добре изглеждаше в моето съзнание, и си казах: така и така тя тези неща ги каза, всичко е истина, колкото и да казва, че няма запис, те нас не ни, ни записват 24 часа. Вечерта екипа си тръгва, ние сме били в банята, или вечерта, когато си легнем, разбира се, че няма да го има на запис, но ние може да го потвърдим всяка една от нас. И си казах, добре, но реално. Отивам не... да крия ножовете. <съм> не, не сте се страхували за живота си наистина, нали? Всичко е малко Ами Аз може да говоря за себе си. Нали? Не, да. Миленка е друг човек. А, тя е много финна, тя е много чиста като душа. И тя, примерно, никога не се е срещала с нещо подобно. Тя наистина се страхуваше. Надежда, също го имаше този период, се страхуваш. Аз пак с Силви на едно лего. Аз бях най-потърпевша. Но да ме е страх за живота ми, не. Ние силно вярваме също, че това е нали, много така нереалистично чак Е, за това страх вече за живота, си. Го, да. Аз поне, нали, не знам за другите момичета, но аз това вече си го преекспонирах. Мен никога не ме е било страх за живота да. ми. На мене малко ми е жал за Силви, защото тя е много сриената психически от uh, цялото това нещо и го взима много лично и си мисли, че всички мислят за нея и я нападат и такова. Тя вече, откакто е отпаднала, вече е забравена книга, според мен. Обаче да. продължава да живее с тази мисъл постоянно. Това е много тъжно и аз на абсолютно всички момичета им казвам моля ви се, излезте от родос. Да, да. Вече сме в реалния свят. Реалният свят не е тази затворена експериментална среда, молден ръка, ние бяхме част от социален експеримент. В реалния живот тези стратегии ги няма. Излезте от там, стига вече, всичко да бъде забравено, продължете си живота, никой не мразя. Ще се видим, ще се поздравим и това е. А искаш ли да поддържаш комуникация така с повечето момичета, не. Сте задружни? Не. Не, не, наистина. Просто може да ги видя, да ги поздравя, да си поговорим, ако се срещнем. Нямам, може, чувства. Но аз трудно допускам някой в личния си кръг от приятели. Това е така. Хората, които съм ги усетила, това ще бъдат Надежда, Криси, Милена, Маша и Вики. Да. Вече ще видим в последствие, след като мине еуфорията от предаването, която тя ще си трае някой друг месец. А дали всичко ще продължи да върви така. Но за сега а е с, чудесно. С Вики също сте останали в така по-добри отношения. Да, да, да. С Тя... Вики и с Маша, понеже видях в коментарите за предишните ми подкасти, много хора се чудят коя е Маша. Маша е Мария, така и казвам просто, да. с нея излязохме. И оттам се сдружихме вече. Да. В първи момент, като каза е при нас, Маша и аз така си Да, усетих веднага, за това. Ама, го... после веднага се замислих да. и се усетих. Аз за това при. веднага почертах и за зрителите да е ясно. Да. А, Вики и тя също ми се струва, че е много над нещата и че а, всичко да. е останало вътре в предаването и да и не е нищо лошо. Тя има и бизнес нюх. Тя има бизнес нюх, знае много добре как да прави маркетинг, как да се възползва от ситуацията. Жената и мърч си направи. Знам много добре как да се представи в социалните мрежи. Всичко е забравила, на нищо не обръща внимание. Просто знае, че това ще се гледа като съдържание. Това е тя много над нещата. мислиш ли за тези неща, как по някакъв начин да се възползваш от тази момент на слава, която ни дава реалитетата? Ами, аз мисля те първа. Живот и здраве, нали? Нещата ми при мен да се нормализират. Ще започна да си създавам съдържание, но това не ми е главната цел. Аз наистина искам да се занимавам с кино. На мен това ме е целта. Живот и здраве да участвам в филми, както и да създавам такива. А ти, ако не се лъжи, още преди да влезеш в формата си, имаш така аудитория и последователи. Да. От, от къде си ги натрупала? Какво съдържание си Да, дала? ами аз бях доста активна. Постоянно качвах публикации, постове, тренировки съм качвала и хората просто си ме следват. От тренировките, да. Има логика, да, да. това е много добро. И, и, от снимките. Примерно аз, когато започнах, тогава наистина това е много вървеше и можеше да се разраснеш с снимки. Докато сега вече нещата не стоят така. Сега е много пренасително, да. Да, да, да. Вече хората искат да виждат по-различен тип съдържание, трябва да си интересен, да им предоставиш нещо, не е просто едно красиво лице и обработени снимки. Сигурно. И по принцип, когато си жена е доста по-лесно. Жените да. Да, по-лесно по е. Повече ги следват. Да, по-лесно е, но аз не а... съм от тези хора, примерно, които ще си снимат провокативни снимки, за да натрупат последователи. Имам си себеуважението, така че това не ми е целта и няма не. да го направя. За тренировките ни разкажи по какъв начин тренираш? Ами, значите, и много хора не разбраха аз какъв спорт съм спортувала. Да, но, но той не аз, да, е разбирал, ясно съм разбрав. Много дълги години професионално баща ми се е занимавал с борба и бокс. Майка ми пък е тренирала балет. И още когато съм била много малка, за тях е било абсолютно задължително аз да бъда записана на спорт. На 5 или 6 години съм била, когато съм ме записали на спортна гимнастика. И аз там не ходих с кой знае какво е желание, но горе долу до 11 годишна си ходих. За самият спорт. След това и на волейбол съм ходил в училище, нали, като дете. Ние тогава всички си бяхме една височина. Да. <ръпи> и отново за спорта. Нали? Се спортувахме и след това си продължих вече с фитнес тренировки. А сега практикувам главно хит. Тренировки плюс. Тренировки с леки тежести, нали? В фитнес също тренировки, но не съм штангист. Нали? Су... Да го кажем за хората, не съм штангист. Да, имаше игра там, в която доста хора да. писаха коментари, но обясним какво е. Ние сме наясно какво е хит. Да. Тренировка и е много добре, знаем, но обясня, ако искаш, за хората, които гледат и не знаят какво е хит. Да, това са високоинтензивни тренировки, с които наистина просто самата ти издръжливост. Наистина вече става на съвсем различно ниво. Тренира се всяка една мускулна група. И трябва да. Отначало се започва много леко, защото ако се впуснеш с тях, при има и едночасови тренировки. Да. Ще дойде много а. тежко. А. Не са толкова лесни, колкото изглеждат. Между другото, когато някой гледа видеята си казва, о, имало съм и такива познати. Това изглежда много лесно. Сега ще го пробвам и сега ще го направя започнат и не могат да направят и 5 минути от тренировка. То е до това колко се вложиш все пак. Ти ако караш и по-леко, да. може и да издържиш, но се вложиш както трябва. Много съм да. съгласен. Аз преди много ги практикувах тези хи тренировки. Даже преди да вляза в игрите, много се готвих с такива. За издържливост са уникални. О, да. И най-важното тук, което трябва да се каже, е, че със собствено тегло. Да. А, да. Защото, примерно, хората се чудиха за тебе а, как, как, тренираш фитнес, пак а, там тия, колко, не помна колко килограма бяха и не можеше. Да. да. Ами аз и на фитнес ходя, но примерно за крака нали, мога с малко повече тежест, но аз не се насилвам толкова с тежест, наистина. За мен е важен, за мен са важен друг вид тренировки. А за ръце аз мога да тренирам до 15 килограма, но не повече, нали. Не да, ти повече. си лекичка жена, ти си била и 46 кг, като и петли, колко каза, че си Даже била. Даже съм Шитано стигала малко. минимално до 43 и О, кажете де, де. ми колко килограма да вдигна. <сък> да, да, да. Не ми е било това целта. Нали, ако съм искала да се развивам по-силово, като тренировки, щях да започна от, примерно, била съм до 15 кг тежест. Лека по лека ще вдигам, ще вдигам, ще си подготвя организма и тялото. Не ми е било целта наистина. Ти Имаше и момент, в който си правеше тренировка и Надя и Иоанна се появиха там и. Не разбира се, трябва да развалят всичко. Те <същ> и те ли са такива стратези, като тебе или на тях отвътре си и ми идва просто да са някакви провокатори? О! Защото и тяхното си изглеждаше много така. Те са. И те са много добри, те са си голяма конкуренция на те. Те са уникални стратези. Вики също. <същ> и Вики, да. Вики също. Както и те двете. Вики казва всъщност, това... че не е имала никаква стратегия, обаче на нея си идва явно отвътре да ги мисли нещата. Може и така. Да аз просто вътре наистина усетих, че тя си имаше вид стратегия. Но за Надя и Иоана, не на 100. На 1 милион процента ви казвам, че те са е стратези. Всичко при тях е замислено. В се затваряха в дрешници, обсъждаха, коментираха това какво. Аз примерно, ако си водех моите битки сама, защото сега нека си го говорим реално. Надежда, тя има съвсем други отношения с а, Алек. Тя, нам, тя няма нужда да влиза в нещо подобно. Миленка, няма как да се случи. Силви, която беше също в нашата стая, не. Аз изцяло сама си водих битките, докато те двете, буквално залепени, ако водиш спор с едната, ти трябва да водиш и с другата. И то става още по-трудно. И те са обиграни много често, те слагат на място, знаят какво много, да направят. Много, много, ами те като го премислят. Кой за теб е най-големият агресор в къщата, без така да бъде нещо? Просто не кой да не е толкова групо етикета, да. кой ли праща най-много провокации в къщата? Те двете. <laughs> те двете, наистина, да. да. А, там, точно в тази ситуация, където ти си правиш тренировката, мисля, че на предния ден пак имахте някакъв скандал и може би от е породено и от там те си продължават no. просто да се заяждат с тебе. Каква беше ситуацията цялото? То аз не мога да се сетя какъв скандал имахме, между другото. Имахте... А, mm. дали не беше заради контузията ти точно, дето ти се беше контузила и а те то си Точно за, за тренировката, да. То си беше наистина за контузията. Те изкараха, че аз симулирам. А това нещо си беше пълна истина. То се ти май показваше на камерата. Рано. Да, целият ми глезен беше под върнах се във Варна, ходих по лекари, наистина глезена ми не беше добре, но катя на левия крак ми падна на палеца. Истина е, всички отнесохме много удари. И добре, аз вече се чуря наистина къде се оботиш? Отивам в Ергена, аз водя битки. Бит. Да. Да бях отишла в игри на волята? <сък> Кои игри повече ти допадаха вътре в, в, в формата? Така физическите или словесните? Mm, словесните. Предпочита ги, защото дори нещо да не знаеш да се изложиш, няма да пострадаш. <сък> но физическите може и да пострадаш, Люб... но се забавлявах. Любима игра има ли си вътре? Mm, трудно ме наистина да избера. Може би не. Не, любимо ме е тази, която спечелих <съща> там, <съща> да а се. Е, Аз там бях голямо късметличе. Как да не ме е любима? <съща> а, за една интересна тема. Когато всички момичета се обидихте, така да го кажем, за Валерия, когато каза, че спава с да. Алек. Наистина ли така го почув... се почувствахте всички много обидени и наранени? Или пак беше така преекспонирано? От това си беше истина. Това се беше истина Реактър. и мога да кажа, че а, то не се показа, но наистина на всички момичета ни беше много зле. А, вече наистина има готова период и чувства, кой чувства любов, чувства, кой си мисли, че ги чувства, кой е привързан, бори се за този мъж. И сега много хора казаха, а иначе не ви е проблем като една след друга го целувате и така нататък това е едно, ние знаем къде сме отишли. Но това не е предаване, със сигурност за сексуален контакт. И дори една мисъл да ти мине през главата, точно в този период, затворена среда, се чувстваш ужасно. И всички се чувстваме много зле от това. А според теб, Валерия и Алекс, пали ли са наистина? Аз не съм присъствала там. Да, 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 той и ние не сме, ама... Аз, а, да, не съм присъствала там, но нали, това се изцяло вече мои мисли. Нали. Не знам какво реално се е случило. Нещо може да е имало. Нещо, <съкък> Нещо може и да е имало. Може и просто да са се били във водата, нали, да са били по разгорещени, така да го кажем. Но може и нищо да е нямало. Да, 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 няма как да знаем, но и аз мисля, че е възможно нещо да се е случило. Тук повечето хора, които идват и го коментираме, мислят и казват: не, няма как да стане, то камери навсякъде. Такива неща, но. Знае ли, човек? Може би, може да е имало нещичко. Мисля си, обаче, въпреки това, че и нямало, но като не сме присъствали, как може да знаем? И да, и не. Да, да. Добре, с Екатерина, откъде ви дойде така последно време, последните два епизода да се заапвате така Да, пош. да, да. Ами аз вече последните два епизода наистина от целия стрес и този образ, който си бях изградила, самото напрежение това аз да го поддържам тоя образ постоянно да мисля в а, коя сюжетна линия аз да си създам сама като сценарист сама на себе си и така нататък а, това е изключително огромно напрежение и с всичко случващо се там и вече последните два епизода наистина не можех да се сдържам и от това беше породено. Не е нещо лично към Екатерина, със сигурност. Вече там си ескалирах естествено. Пак преекспонирах, я... И се я ядосах наистина естествено. Yes. очакваше ли, че ще си тръгнеш тогава? Чувстваш ли го някак? Да. Всички, които рано идват тук и казват, нали, че горо са усещали. Аз на е 95% денят... си бях приготвила багаж. И на надежда, защото тя ми го оправя, ние нямаме това право. И аз си бях казала, вече след даден етап, мисля след като силови се си тръгна, те ни забраниха да си оправяме багажите. Ние нямахме право да се връщаме в имението, напускаш, чакаш си отстрани на едно столче, оправят ти багажа през това време, ти даваш си последния синхрон и си тръгваш. Но нямаш право да говориш с момичетата повече. Да, един вид като ти дадат розата и край това да, и вече нямаш право да, да влизаш в имението, за каквото и да е, да говориш с момичетата. И така, да. и си тръгваш. И аз го усещах. Усещах го дори преди седмица. Виждах просто, че моя образ наистина се изчерпва, и че трябва да оставят напред друг тип. Момичета и си приготвих багажа искренно. Те останаха много малко хора, така или иначе доста предно класиране. Ти завършваш да. на седмо-осмо място, нещо такова. Нали? Ами ние с Маша реално тръгваме топ-7. Да. Разделихме си 8 и 7 място и остават 6 момичета след нас. Очакваше ли това с двете рози? Двойна елиминация. Е, това не го очаквах. <laughs> значи, когато стана една роза, в съзнанието ми беше, Маша взема розата, аз тръгвам. Аз знаех, че времето ми идва. Момента, в който извика Екатерина, вече започнаха и други сценарии. Сега пък да не вземе, да вземе нейната роза, пък на нас да не даде. Всичко ми мина, както ми мина и това, че може да и даде тази а една роза. А защо според теб а, втора роза на Екатерина Породено ли от нещо? В случай от скандала? Не знам защо Мария трябваше да страда за това нещо. Между другото, <laughs> тя няма нищо общо в цялата ситуация. И те до последно си имаха много силна връзка, емоционална, привличане и изведнъж. Не и дава Роза, за себе си знаех, за нея ме е изключително отчудващо. До ден днешен не мога да си отговоря на този въпрос. И накрая дори и казва, с Богом. Да, и тя малко да. не знаеше какво се е случило. Разбира се, и аз не разбрах какво се е случило. Възможно ли е да е породено от предната вечер, където Мария имаше регламент, тя да определя коя... С... Коя за колко време да ходи при Алек? Насреща? Ами тя пак не направи нищо грешно. Да, но не, не позволи на основните фаворитки, които са маги, Валерия, Надежда да ходят при Алек. Е, толкова за една вечер и така като гледам, Алек видя <сък> Надежда, нали? Така че едното е зачеркнато, остана само Маги. Да, Алек малко, той да. и той прекрачи правилата тогава. Да, ами аз не мисля, че е махнал заради нещо подобно. Вече той си знае, нали, какво е почувствал. Ако дойде при вас на подкаст, искам да го питате. Да, Защото да, е много да. интересно, наистина. Ам... Не знам, наистина. Но той, маги, със сигурност ще да се яви вече следващия коктейл. Те а... винаги се виждат. Естествено. А Мария беше ли така влюбена или тя е по-въртяна в играта? Според мен беше влюбена. И според мен беше една... И имаше си момичето истински емоции. Наистина аз я наблюдавах и когато няма камери пред нас и когато сме си говорили, тя истински си имаше емоции. Сега вече като зрител и като бивш участник, какво пожелаваш вътре да срещне истинската любов? Искам това да е надежда. Искам и тя да спечели. Да. А, да аз сега и само заради нея ще го гледам след моето напускане. Те останаха малко пръснаш, така не, че нормално е се един от тези да ти да. бъде. Тя ме е най-близка, тя е, между другото, в момента е най чистият човек, който е останал там. тя е с най-искрени намерения, тя е много топъл, прекрасен човек и наистина истински ги изпитва тези емоции. И всичко преживява. Всичко. Тя е доста основен фаворит на всички, между другото. Но. И до момента не сме чували някоя момиче да, да каже нещо лошо за нея. Ми тя е прекрасна. Как може да кажат нещо лошо за надежда? Тя е слънце. Тя е слънце просто и е едно голямо дете. Това е жена, която може да бъде сериозна, когато трябва да е сериозна и отговорна. Но когато е с приятели и се чувства комфортно, може да бъде и едно огромно дете. Още от началото ли го забелязва нещо в нея? Тогава ли си с приятели с нея? Да, тя си беше така от ден едно. Искам да кажа, че тя си е такава и в реалния живот. Тя не обича конфликти. Ненавижда ги. Не иска да влиза в конфликти. Тя е много над нещата. Тя е много добър човек. Много. Много хубави думи за нея. А защо масово, приема момичетата, които идват тук, не харесват маги? Ти в какви отношения? Е, аз също маги. не я харесвам. а защо? Защо? Откъде идва това нещо, че масово? Значи, има го и този период. Както аз съм имала стратегия за това как аз ще се държа с отношенията си между момичетата, така вероятно и другите са имали. И аз няма как да ги съдя за това нещо, защото това се е изцяло тяхно решение и те знаят какво искат да постигнат. Но цялостното поведение е просто на маги към Алек, нали? не към нас, към Алек, ми пресилено. Ами тя явно. От ден е така... едно, извинете от ден едно тя влиза, ти ще бъдеш черешката на моята торта. Толкова вълдушевена. Ма каква черешка, каква торта? <същ> Наскоро... <същ> Ама тя, тя може да има стратегия като вас и да си я е играе много добре. <същ> да, де, но аз никога съм нямала стратегия с Алек. И сега хората, нали, понеже ще си кажат нещо, не, с Алек как да имаш стратегия? Или го има привличането, или го няма. И аз там не съм преекспонирала абсолютно нищо. Сядах с него, бях себе си, разговаряхме си, никога съм нямала стратегия. Моята стратегия беше между момичетата. А възможно ли е тя да има пък стратегия към Алек, защото по принцип... Но то жени ми е лесно... много странно как се случва да имаш стратегия, защото той ли го има привличането или просто го няма. Еми, тя то описва, така... че е влюбена и е, че има привличане, но може пък наистина да играе стратегия. Жените лесно манипулират мъжете по принцип. Да, но ако той пък не изпитваше симпатия към нея, нали, то той това изпитва. нямаше да е възможно. Да, да то се е А чу, той, изпитва, той изпитва, но не знам. Просто ми идва много преекспонирано от самото начало. Със сигурност, вече на напредно етап, нали, виждайки отношението към нея, нормално тя вече, нали предполагам, истински си имала някакви чувства, но от ден едно не знам, запознаваш се с него, те първо го виждаш. Ето, после може да се зародили, са, са, са в началото, със сигурност от ден. Едно може би са били преекспонирани, но после най-вероятно се засилват. После със сигурност са се засилили, то си, да. То си личи как винаги по принцип е най-напориста магии, най-вече и на вчерашния да. епизод или там по онзи ден, когато беше играта с Дето трябваше, която го да. да, е, тя се активизира накрая. Тя много се активизира. Осъзна, че по-голямата част, колкото и да тя е фаворит. Ден едно. И Алек винаги е правил крачки към нея и на нея, примерно, не се е налагало така да става, да се бута, да прекъсва е, да. срещи. Тя просто ден едно, тя се усещаше кралица. А, и разбира се, че е нормална да се чувства така. При положение, че тя получава това отношение. И се. просто накрая усети, че вече трябва малко се пак и тя, нали да, да даде. В, каза за прекъсването на срещите в началото ти имаше някакви няколко опита, за съжаление не за прекъсване на срещите. Аз много срещи прекъсвах. <съща> ти нямаш проблем с това? А? Абсолютно никакъв проблем. <съща> толкова много жени. Аз ако стоя на първо, аз не съм била главен герой. От към отношенията с Алек, имам предвид. После станах с конфликти. Да. А, ако аз не стана и не предприема някакво действие, с толкова много жени, как аз може да очаквам, че той ще ме покани... Мине, е, Коктейла кук, ще свърши и аз ще се прибера в имението. Да, както някои момичета, да. някои се смиряват с това нещо и нали казват, че не желаят да. Никакво оттази. смиряване. <laughs> Никакво смиряване. Отивам, прекъсвам срещата, чакам си да ми дойде момента. Отивам, прекъсвам, сядам и си водя разговор. Може би е Катерина да е една от тези момичета, които се смиряват. Тя, мисля, че най-малко срещи има от себе Е, тя е. Да то там дойде и прораждането на този конфликт. Тя е тя изобщо е, никаква инициатива към Алек. Але, другото сякаш симпатия към нещо. Първо, има, което е има, на първа има. среща, сега последните последния ами експонтин. Тя обаче, също... много се загуби. След тази първа среща Катерина наистина просто изчезна. Аз не бях чувала гласа. Много дълго време. Отделно тя нямаше ясно изразена позиция. Не казвах да влиза в конфликт. Изобщо по никакъв начин, на нея ни се е налагало. Тя получаваше вниманието по различен начин, но аз не чух кой подкрепя. Ние, нас в игрите също много ни опрекваха с това кой няма позиция, кой няма ясно и да. мнение, но тук сякаш при вас е много по-безобидно и много по-простимо да просто да си седиш и да си чакаш. Все пак сте жени, никой не трябва да си отстоява позицията, не трябва да си отстоява мнението, не пречи и Алек да ги потърси. Затова в случая, нали, да. при на сякаш беше една идея по приемливо Защото си седи получаваше така. отношението да. от Алек и тя много добре знаеше, че ще си продължи. Да, това нещо помага да, да много. Да, докато аз с моят си образ, с моите отношения с Алек, аз си стоях във ъгълчето, не правих нищо, нямах инициатива, не изказвах мнение и отношение по даден конфликт или ситуация... Довиждане щях да съм много по-рано. Усетила си се да на време. Даже да. нямаш ли притеснение, че още първите седмици, ако не си, ти сама каза, че не си била главен образ, още тогава да. може да изхвърчиш. Ами нищо не се знае. Но аз показвах, че може да разчитат на мен, но когато го усетя. А доволна ли си? Това отдам? го показвах на синхрони. То си личеше, те не случайно бяха излъчвани. Да, аз го показвах от самото начало, без да влизам в реален конфликт, но те виждаха, че аз съм човек, който когато му дойде времето, ще си направи нужното. Някой, някой помагал ли ти е, казвал ли ти някакви съвети за синхрони и така нататък, защото не, не, не. доста обиграна си се Всичко идва от мен. <сък> браво, браво, запознато си с Всичко сюжет. идва от мен и за разлика от някои други участници. Съм чела, ау... Не съм, чела не съм слушала аудиокниги, не съм чела тези книги за Ергена, които ги има. Да. Дори е не съм чел, ги виждала. Освен за е... Надя, Е, и Надя. Йоана ли? Мисля, че и тя. Но... Е, Най-малко, че е запозната, ако но... не ги Била е знания от Надя. Не знам за нея много, много, но Надя със сигурност. Йоана също ми се струва една от. Е, те са uh, много подготвени. Между другото. Да. В смисъл, але, към кои момичета според тебе има така повече симпатия, като изключим вече ми... Надежда и Маги, за които. Тези, жени, тези жени, които останаха, той винаги се е имал някакво отношение към тях, но изключвам Надя от този списък. Ага. Uh -huh. Имало се отношение към Екатерина, имало отношение към Валерия, както видяхме последните епизоди, към Маги, към Надежда, Йоана, разбира се. То се вижда, че има симпатии, колко пъти получава първа роза. И към така... Надя също показа сега подкрепа последния епизод. И Надя да, но е друг. Той Надя. го каза много добре. При Надя е друго. Да. А ти като един виден специалист, как си описваш това нещо, което Надя направи, когато беше последната вечер или последния коктейл, или предпоследния, да. когато много влезне тя истерично просто стане и тръгна да тича към Алек и го целуна изключително дълго, страстно, неочаквано. С каква да. според теб е това нещо? Усети ли, според... че наближава края? Да. <laughs> тя усети просто, че края наближава и усети, че от а, всички момичета, които сме оставени там, всъщност тя да. е единствената, която е нямала целувка с него. А тя след като е толкова подготвена и е слушала тези аудиокниги и така нататък, тя много добре знае, за да продължи на по-преден етап, че вече са по-важни отношенията с самия Ерген. И тя искаше, според мен, да го направи малко по-помпозно, нали, да се акцентира повече, не да е на самата и среща, но умидва, чакай да го направя по-интересно, ще отида в все едно да му кажа нещо. Накрая, ала за малко, това пропуснах да ти кажа и да. То буквално беше много близо и казва, айде церемония на роста и Вики става, Надя става, само да не съм аз изгонената, бързо. Да, да, само, само да не съм аз, съм спокойно, Криси Горджа се, виж какво нещо се твори, няма М -м -м. да си ти, но тя да се подсигури за следващия. Много добър За да може спринък. да има развитие. Вече според мен затова го направи. Даже и следващия, да, и следващия подсигури. Именно, именно <към> да, тя положи основите, за да може да ги положи основите в този конкретен епизод, когато тя знае, че не е застрашена, защото вижда какво се случва. Всеки знаеше, че аз ще си тръгна, според мен, както и аз самата. Тя положи основите, за да може вече следващият коктейл, да когато нали, нещата започват вече да стават много по-напрегнати и тя вижда с кои жени. Е жени, с които той има отношения, тя трябва да ги задълбочи в следващия епизод. Трябва всеки вече на всяка церемония си има жокера. Всичко трябва, да е много обмислено. Да. Смятай. Да. Аз съм сигурен, че сега, като ги говорим тия неща по подкасти, ако има момичета, които искат да кандидатстват за следващия сезон, със сигурност ще четат книгата, която най -вече. И аз така си мисля, но аз а, не би ги посъветвала за това нещо. Еми, вижте, че добре върви. Тя ама, дори не е имала среща с е вече да. в топ 6. А отношенията? Да, трябва да действаш импулсивно. Ни... Според това, което ти усетиш, твоята интуиция. А не да действаш по книга и правила. Да, а отношенията за кое зорка? Ами че виж, че по книгата едно е по сюжет да действаш, по, да си подготовка и такова, но друго е отношенията истинските между хората, между Алек. Абсолютно. Ей, ми, че не се получават. Да, Абсолютно. да, ама, виж, да. че тя действа по повече социална игра с момичета, а не с Алек. Да, да. но тя да. надали е влязла, примерно, за да се влюби в Алека, за да силно да се стигне напред. Не знаем, да. но, но той пак. И Алек, ако няма симпатии към нея, как да стане? Да, няма стигне напред. Да. Кои момичета са влезли, за да се влюбят според теб? Надежда със сигурност е влязла, за да се влюби. Милена влезе за това. На 100%. Криси влезе, не че са ми приятелки. Това наистина е така. Екатерина, може би тя е влязла. Поради тази причина, за други момичета, не знам, Виктория, може би. Не знам наистина. Милена, като каза, ти а, на играта с пайовете дори подари сърце, да. бяхте си много близки. И до ден тази... днешен ги пазим. До ден днешен ги, <сък> да. си много близки. Браво. Според теб, вероятно я познаваш най-добре от всички момичета. Какъв мъж би подхожал на Милена? О, Милена има нужда от интелигентен мъж който да е доста, между другото, и улегнал. Не на възраст, а като държание, като отношение. И човек, който наистина да се отнася с нея като принцеса и да могат да водят много задълбочени разговори. Тя не е за мъж, който просто да го интересува да излязат на бар, дискотека или е, със така със нататък. Нейната среда е много по-различна. Това е жена с огромна класа и трябва още по-класен мъж. И аз си го пожелавам. Да, да, много ме мери. Най-вероятно сега вече още по-лесно ще стане, защото сигурно като се е показал на екран и се е гледали толкова много хора, ще има хора, които напъл... да е паснат на ами нейните виждания, е на нейните разбирания. Понякога е по-трудно, защото вече малко не знаем на кой да се доверим. Има хора, които са много големи консуматори, не знаеш с каква цел иска да бъдат с теб. И ти много добре трябва да преценяваш, а тя е умна жена и няма да се поддаде толкова лесно. Със сигурност. Малко да върнем назад за по-скандалните образи, какво ти е мнението за тея, примерно за Християна. Те влязоха ли за любов? За какво влязоха? Но не мисля, че са влезли за любов. Това ще си го кажа, нали? Това е мом мнение, мисля, че се е така. Християна тя е много топъл човек. А, наистина винаги с каквото може, тя ще ти помогне. Отзивчива е много. Ам, и е много штура. Буквално беше душата на къщата, докато беше вътре. Нейния глас е теше навсякъде, но това ме никога не ме е дразнило, когато е била в забавната си фаза. А, даже ти дава една <съква> така енергия. Примерно ти вече си бил скапан от целият процес на снимане, не спане. И когато я чуеш, тя колко е радостна, как се радва на живота, някак се те зарежда. За тея тя просто е много цветен човек, наистина, и си блести по си начин. За Християна, тотално това, което описа, ние също вече да. я познаваме до някъде и ние също много я харесваме. И виждаме, че всички момичета са останали много положително настроени да? към нея. Тя не е лош човек. Явно наистина си ви е била нещо като душата на да. компанията и вие е сполучавала. Тя къщата беше много тиха, след като тя се тръгна и ни отне, поне на мене, но два-три дена, докато свикна, че вече обстановката, наистина не е същата. Тя е била ключов фактор там между да, да. двете групи, може би, когато да. още бяхте а, пантерки изрели. Да. Да <съща> сте пантерки зрели. Те бяха основна. То е мнението за акцент. това разделение, как го чувстваше, как го виждаше? Така го виждах, че те всеки един сезон се опитва да бъде по различна концепция. Да. Този въпросния, те просто наистина са искали да наблегнат на млади и стари, като се опитат да направят това разделение. Те се опитаха още от ден но те са били вкарани преди нас. Те вече са се опознали. Запознали. Разпределили са си стаите. Единствените отключени стаи в имението са били най-хубавите. <сък> най-хубавите стаи. Най-луксозните стаи. Разбира се, че те ще си отидат в отключените стаи. Те дори са нямали право да видят тези, които са заключени. И в тяхното съзнание, виждайки техните, са си казали, ей. Теса, кой теса. знае пък техните какви са, нали? Чаг ги е гождил. Мисля си, кой знае какъв лукс? <сълъж> колко повече е, Латинска? Да, обаче. да, колко повече. Накрая ние по-големите влизаме на следващата вечер. Нашите Няма, стаи подобно. нямаха нищо общо с техните. И това беше отново на игра на продукцията. С цел просто да ни скарат. Добра по някакъв начин. Да, но не се получи. Абе, бе... извадиха това, което ти иска. Успяха да, доста но, време. Но за стаите не, се, не, сме се карали. А, за стаите, да. То да. това не сме видели нищо. Да. на хейт коментари как реагираш? Има супер много мемета в социалните мрежи. Нека да Те има. Забавляваш ли се? Значи, от начало, когато стартира самото шоу, аз дори бях толкова пасивна, но аз отново си имах така доста хейт, очудващо за мен. А, от начало го приех. И това нещо наистина не ми харесваше. Но мина се едно известно време и си казах, добре, все е едно, щом това нещо ги прави щастливи, да пишат каквото си искат, да правят каквито мемета си пожелаят. Това е отново реклама за мен. Аз знаех къде съм отишла, живи и здрави да са. Да, бе, трябва да се забавляваш ти да... Да, мене нищо вече не може Те, да ме засегне. Те някои са много забавни даже. Нищо не може да ме засегне вече. <рък> а, има и друго. Отзиви, Аз много. едно нещо не мога да разбера между другото. Разбирам хората, които ме коментират да са Копе на брат Пители Анджелина Джули. Аз не виждам това. Във Фейсбук е много страшно. Или когато ми коментират тренировките. Хора, които дори през живота си не са направили и една такава. Но те са експерти. Те разбират. Българи, на разбира от всичко. Българи, на разбира от футбол. Българи, на разбира от кино. Разбира от телевизионни формации. Грамни разбират в същото време от нищо. Но са винаги компетентни. Благодаря ви. <сък> <сък> Има ли много положителни отзиви? <сък> Има, между другото. Има и такива хора, които ми се радват. В интерес на истината, на живо ми се радват много. На живо ми се радват. Един човек не е дошъл да ме засегне. Един човек не е дошъл да ми каже нещо негативно. Но зад клавиатурата всички са много силни. Там е друг свят за тях. Разбира се, всеки да. един от формата е запознат с и е срещнат с това нещо. Да, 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 но не, то това говори много. Това говори много, защото те в реалния живот, в комуникацията с хората, те са прикрити. Те просто знаят, че гласът им не може да бъде чут и никой не го интересува, те какво мислят. Но там вече имат гласност. Харесва ли ти тази разпознаваемост, която си придобила? И може би по улиците, вероятно, сигурно те спират, снимат с, Ми с тебе. То по-скоро аз наистина не обръщам толкова голямо внимание. Аз се чувствам абсолютно същия човек, защото много добре знам какви цели имам, какво искам да постигна и това си е просто едно начало, така да го кажем. А не се приемам на сериозно и съм го приела. Да, така е редно. Да, Браво. приела съм го. А, знаеш какво си мислех преди малко? Че може до някъде да се случи от това да си тръгнеш от предаването. За кое? Заради грима. <сък> О, защото... това въобще не е така, според мен. Не? Дали не, не е възможно, защото той... Примерно, ти беше единствената с грим след там случката с, с Катерина <сък> и той <сък> е, примерно да се е ядосал за това нещо. Възможно ли? Ми аз пак си театралничек там. <сък> <сък> да, да, да. Той си проличал си Да, вече влизам. А... Ето, вижте ме. Аз имам грим, нали? <сък> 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 Пак <рък> <рък> си бях в моя си образ, <рък> който съм си изградила, но ако е решил да ме маха и той вече ми е дошло реално времето, според мен заради това и може да му е дошло наистина в повече а, това, че наистина издава му какво се случва и така нататък, а, не, не, не мога да си обясня наистина. Но едва ли е за самият грим? -ма, доста те секна. Ти, и малко така се усети, че къде да на столчето и той има ти, що си с грим? И... Не знаеш какво му кажеш, ми се струваше. Да. И, ами аз просто си му казах, че живот и е здраве, ако избере мен, ще ме вижда всяка сутрин без е, е, Единственият изход от ситуацията беше това, Вай. Да, най-политическият изход. Ако тръгнеш да се обясняваш, лошо. По-добре излез по политически начин, а вече ако се получи, получи. При мен не се получи. А, да. а ти ходеше при него да му казваш какво се случва и той малко по-малко махаше момичета. Между другото, това си беше също стратегия, нали? Е, Разбира се. Той Еди... коли, той беси. Той трябва да знае какво се случва. Единствено, май се Катерина ли не се получи? Има ли е някой друг, с който да не се получи? Ами, примерно с Йоанна и Надя не се получи. Е, те са твърде силни, че да не се получи. Еми, <сък> да, не се получи. И те Но... са големи стратези. Вие си бяхте направо плюса и минус с тях. О, а затова после си се събрах с тях и се обединихме. Е, сега. За Зададено... нали? да, да, да. Срещу тях э, нямах проблем да водя битки срещу тях, но в случая имаше други момичета, които виждайки те как се отнасят. Нямаше как. Криси, това да имаш изграден образ, ти да успяваш да си го правиш е много голямо предимство за всяка една продукция. Наистина, помисли за някакво друго реалити. Може и да помисля наистина. Вече много зависи каква ще е концепцията. Ние питаме тук момичетата за момата, дали биха искали. Ти били О, искали? за момата, да. Да ме вземат. А ти там дори да не вземат, трябва да държиш образ. Ти трябва... Не всъщност може там, би ще има. Там ще образ. е чудесно. Просто ще вляза в обувките на Алек, но аз ще бъда Ще малки. Ще кориш и без ще ти. Да. Хм. Нямам търпение, ще бъда справедлива. И аз съм от тези хора, които може би ще бъда като Алек. Момента в който срещна някой, аз вече знам дали имам симпатии. Дали този човек ми харесва. И... Ако продължат да се държат, да се отнасят по този начин, както от самото начало, може би ще си ги бутам до край. <същ> То по принцип май повечето да. мъже са така, като видят, а, една групичка от жени си харесват две-три и си знаят, че до края ще ги харесват тях. Аз също да щях да бъда така, да. То се усеща още първите секунди. Нормално, да. да. Така е. Разкажи ни най-положителният момент, за който се сещаш, като чуеш преживяването ти в ергената. Mm -hmm. Най-положителният е, че срещнах моите приятелки. Добре. Това е най-положителният момент за мен, защото сега ги имам и в реалния живот, който е най-ценно. приятелството. Да. Как ще успявате да, се, да си поддържате контакт по-често, като ти живееш във Варна? О, аз ще идвам в София, те ще идват във Варна, ще ходим по е -е -е -е. почивки заедно. По Всичко е запланувано. Да, така че... Всичко е невероятно. А нямаш ли желание да се местиш насам към София или не ти харесва? М към София вече бих се преместила наистина, ако имам много сериозни ангажименти тук и от това ми зависи работата. Или мъж? Нали? Не. Не. <laughs> не. Сега вече трябва да е нещо много сериозно, наистина. Че ем, да, да, да дойда мъж. заради мъж тук. Един ви това означава аз да си оставя живота във Варна. Това, което съм изградила във варна като работа, като професия, моите контакти там, които не са малко. Аз и тук имам много контакти и много връзки, но цял живот съм живяла там. И заради мъж да оставиш всичко и да започнеш да се развиваш тук. Нали? Добре, тогава апелираме в този момент. Свободни мъже, които се интересуват. О, oh, въобще преди, не ме занимавайте. Колята. Въобще не ме занимавайте. Особено ако някой реши да ми пише, не обръщам внимание. Не отговарям на съобщения, може да забравят. Защо? Защо? Как? Не, на мен вече ми е писано този тип а, комуникация преди години, примерно, когато бях на по... Не че сега, нали, на по-малка възраст, нали да го кажем. Чатих си, оговаряла съм се, излизали сме на кафенце, на вечеря и така нататък. Сега не знам кой трябва да е този мъж, че аз да седна да си чатя с него. Нито го имам това време, нито имам тази енергия. Или го срещам на живо, допадам и заговаряме се и започваме контакта на живо. После разбира че ще има и онлайн комуникация, отново виждане на живо и така нататък. Но да започне онлайн не, в никакъв случай. А сега, като те гледат, примерно, мъже, които си те харесват, как къде могат да те срещнат? Във Варна. Не знам. Във те да те намерят начин. Да. Те, те да си намерят начин, но трябва да знаят, че аз а, трудно се впечатлявам. Трябва да е някой като Алек. Да, да, да. Руси сеньоки мъже или с тъмна коса може да е, но да е със светли очи и а, висок и трениран. И в околията на Варна. Да. Е, може и от София да е, но да е сериозен. Добре, <позелаваме> е, няма толкова ти големи ти. изисквания. Чак, но той да усещане. Добре, Крис, има ли нещо друго, което да не сме те питали и да искаш да си кажеш? Не, мисля, че всичко си каза. Вече Чудес. ако вие нещо друго сте решили да ме питате. Крис, благодарим добро. ти за разговора. Покрихме, изчерпахме и така темата, покрихме всеки един аспект от участието ти. Достатъчно цветущо беше. Да. Много ти благодарим, че ни гостува. Беше много готино. Благодаря много. И до година, вероятно, ако има пак Ерген, можем пак да те поканим да коментираш. О, с удоволствие, новите... с удоволствие. <сък> много ми беше приятно и на мен. Благодаря отново за поканата. И ще се радвам, живот и здраве, до година, да разкостим и да разнищим <сък> играта на другите момичета вече. -вече Социалната. Разкостим. <сък> да. Добре. Благодарим ви, хора, ако сте стигнали до тук. Оставяме ви тук други два клипа, които може да гледате ако имате време, пак свързани с Аргенът. Дайте ни палец нагоре, коментирайте какво мислите за нашето мнение, за Криси, съгласни ли сте или не сте. Палец нагоре, сабскрайб, към банка и чао до нови срещи! Благодарим ти, Криси!